Завърнахме се! Здравейте пак отново. Пак се завърнахме следващия гейм, който сигурно пак ще умрем в първата секунда. Всичко е рейджа. Но рейджът ще е забавен. Старт! Не Аз много избрах добре. този чест. О! Да, добър съм. The best. Супер. Влизай вътре бързо, влизай в честа, Рома. О, yes! Оги ме кради честите. Шарк БГ! Yes, Shark. Даркман, къде си? Shark. Излизай. Взех стрели, меч. Виждаш ли както е там, той като нещо си? Не знам как да го опиша. Къде си, Shark? О, за тебе има Shark. Shark. Давай само направо след това, там дето има нещо като дупка. Wait. В смисъл там дето са вътре честовете, подминаваш Shark на тебе съм. Аре, къде са там? О, да, аз тук мисля да скатеря. Чакай. Рич! Нямам достатъчно храна, чакай да снаям тук. Убил. С новата Активия. Shark, ама яки. О, да. Опа, Да. без да иска. Имаш Кошари! Да има меч, кошар! Аре, качвай се, бре. Не. Бягай. Къде си? Бягай. Чакай, спри се, няма хора около нас. Ела тук. Ей ти наградник, бе. Ела тук по дърветата. Ей ти панталонки бе стои. Виждам, че нямаш. Ти какво на меко? Окей, ти един лък и ще дам... Аз съм 20 стрели лък, бе, знай си. Имаш ли? Окей. Ела, аз се качвам тук по дърветата. Не бе, аре да се връщаме, че има някакви смуквари тук и ще ги отиде лесно. Че да не се държаваме, защото малко трудно се върши. А, има някакъв момент с тебе ли две. Тук има някакъв. Идвай, следваш ли ма? Окей, чакай малко. Следваш ли ма, то се взема меча. Не знам къде си. Чакай! Шарк беги! Атака! Окей, Шарки! Къде си? Аз съм в онова там с новото честване. Шарк. Ние докараме около. Сега ще му покажа мучиката. Чакай. Yes. Убили го? Yes. Дайте ми. I will keep it this. Този път меча е за мен. Окей, защото аз нямам. Това. Не касвам. Не, аз имам награден, то се ми трябва. Окей, пуснем на земята, не го хвали, че нямам място. Ако ме не го хвали, това ще ти казвам, поэтому. Те се прави вече. Аре, Ела да огледаме чествете, може някой да е не забравил. бе, отиде в другия ъгъл, отиде там, аз стоям от към тази страна търся хора. Ти отиде към другия ъгъл, става ли? Възможно ли някой въобще да е забравил? Чакам. Къде отиваш, бе? Не ма следва, отиде към другата страна, аз с компаса ще търся хора. Чек, имаше един чест, който намерих. И аз имам компас, гадна ли че? Хвърлям си по-готината шапка. Даркман 1.90. Не се приближавай, бе! Спокой. Окей, аз стоявам за издирване на други канибали. Мога да стигнем към 150. Останаха още колко 8 човека, плюс Даркман. Или да я знам, може да се че е по-малко. Ела към мене някаква. Не мога, аз сега не мога да дойда към тебе. Той е близко до мене и ще... Има някакъв бънч и... Добре, аз ще побия и срещна в средата. Аз търся да издирвам други хора. Той е много белязано и бягат. Май той идва към мен, макар е. I am the plumber. Окей, искаш ли всеки за себе си? Не, още после. Ще направим PvP. Добре, айде. 1 в 1. На 80 куба. Чест. Аз съм рибар. То днеска ще готвя за новото шоу на Бай Ванчев. Днешната риба... Тихо, бе, сега готвя риба. Сега майтап някой да ме гледа отзад и да ме изяде. Вкарай както и да е.
Шарк, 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 шарк. Не, аз намерих един, който ми се трябва от мен и просто Би така. трябвало сега да съкратим клипа, защото никой няма да гледа 15 такова Ти клип. гониш някакъв в момента. Чакай сега. О, приятелю. Оп. Чакай, намерих един. На 90 и няколко куба. Аз намерих един на 40. То всички забравят нещо от чествите. Аз само честве намирам. О, yes! Какво стана? Айде в средата. Тук става повече. Имам друг дома меч и ще го дам, ако дойде средата. Не бе, спокой, играеш там. Не бе, намерим овелги, да срещам средата да стане най-добрите и ще ги отвън. Мисля, защото не скучим тук и после трябва да снимаш мене как вършия. Ти виждаш ли ма с компаса? Там Да, компаса. не те виждам с компаса. Чай, че тук малко се заблях. Тей. Айде към средата ходил. Тихо издирвам хора тук сега. Има вече над 300 куба. О, видях го. Али, чуди. Али. Не, да. На 40 куба. Видях го. Издирвам. Какъв меч е? Не тук меча кафе. Чай, Добре, пати. тук да заобиколя, че тази гора направо се побърках. Как сега от тук да изляза? И аз това се чуя в момента. Не, че тук някакви 20 листата не могат да се чупят. Някакъв закон за природа. Да. Тук не мога. Нещо природно. А не знаеш какво се казва това природа. Трябва да си изхвърляш Сега не външните знам как. образователни кътове за... То май се е изгубил. Или ме е видял никнейма. О, ще го хвана на лов. На лов за... Ходиш брънч чикс. Брънч чикс се казва. чакай. О, видях го. Боля да го ходиш как се казва. Сега ще ми задеш, защото... Бой. О, да. И аз съм... О, да. О, да. Сега следващия. Бокси. Нещо там. Те са много да се култура. 26, 22. На прав път са... Не съм. Брънч чикс, да не е някакъв. Да, нещо такова подобно. Бъра, уна. Да, бе, същото. О, ние сме близко. Аз съм на 80 блока от него. И хора към него брончик. То се доспал на Демек. 40 блока. О, yes. О, той има 10 блока, не? О, той има... Ела към него. Идвам. Той зад от мене, ама няма знае, че съм зад него. Убия се. О, yes. Видиш ли ме вече с компаса? Да, били го. Да. Ох, бръсен паяк. Чиба. Дама меч. Имаш ли? Сега ще. О, не съм как снимам. О, Валери, Даркман, ела. Чакай, списък. Списък на мен да дам меча и да я слезе. Имаш някакви гащи или обувки? Да. Хубаво. О, да, дъма меч. Yes. Не сме най-добре в момента. Чай да Една златна ябълка. Да, имаш ли? Не, да е някакви полшанки там. Златна ябълка. Полшанка няма. Че златна ябълка имам само една, искаш ли? Дама меча е доста по-силен. Окей, айде, два чмазен. Реали да ходим. Айде, да намерим следващата жертва. Ще се разделяме ли пак? Така. Аре, разделяме се, тръпка на нас посока и аз Айде. чам към Ти някаква центъра. храна имаш ли? Имам мамац. Ела да ми дадеш. Ама го нямам. За тебе. Аре, ела бе. Имам две ябълки и две. Аре, две към мен. Дай ми една ябълка, бе. Аз ти дадох моята. Расизъм. И то голям. Аре, те Айде, че се стъмня тук, ще се страхувам в тъмното сега. Тук ще ми зададат болците. Шарк БГ. Богът на водата.
за тебе съм. Еми Сега не бягам. идвай! Чакай малко. Аз мога да те какво да Бягай чакам. от тука. Аре, Аз гледам как да се удар... О, чакай малко. няма там прям, тогава аз тръгвам. Не искам броня, споко. Рана не искаш ли? Не. Добре, като. Ела, о, вижте! Виж това чест! Ела, О, бързо! Виж сега, стой! няне. Двама плеера сме, какво да направя сега? Един ще победи само. Съка, че там, а? Ще Може да трябва е арчера. На всичкото отгоре ти дадах златна ябълка. Нещастник. Стана вражда, Валери. Даркман. Извинявай. Чай да бе. Имам достатъчно. Колко стрели имаш? Умря ли бе? малко. Даркман. Перла ли си имал? Нали? Бъгна ли са? Само да ти кажа благодаря за дъма меча. Сега, да, че това нещо значи накрая ще се доста слабо се оправдаваш. Аре сега, два плеера сме. Не, път така мисля да тебе. Ай, спокойно. Това е просто една игра. О, крипърът те гони нещо. Давайте, изяжте го! Не, Изядаха ли те? не. Къде бягаш от тия крипъри, бе? Ще ти покажа правата мутика. Бягай. Не бягай. Прахте от мене, нали? Окей, бъзлео. Тебе те страх, аз седя тук и се бия. От тия грозните. Бие се тук. What the fuck, човек? Аз съм някакво мега високо дърво и едно зомби е до мене. Те тук са много лоши зомбите. Аз почвам... О, ти ще ме бие! Няма да стане така. Няма да снимаш как мога да бъда. Аре се бягай, Ша. Се бягай. Окей, Даркман. Не последим са правиш на Ти колко. имаш голям шанс да ме убиеш, защото аз съм на две сърца. О, да. Хепи енд. Не, стой, нищо няма да направя. О, да. Окей, може ти 65. Ти имаш ли компас? Ами, да. Моля? Да. Окей. О, Мангал! Изля си ябълката нещо. Окей, хора, това беше всичко от нас. До следващия път и чао от мене. Чао.